Добра среща! Предстои ми семейен празник. И най-лесно за мен бе да взема една торта от сладкарницата, но моят любим човек, партньор в живота, каза: а не, искам нещо оригинално и различно. Аз познавам поне 10-12 много интересни рецепти за торти. Обаче всички сме ги яли по няколко пъти. Сега с какво да изпъкна? Ами реших, че мога да се представя добре пред гостите и пред сватята с торта Медовик. Това е прочут руски сладкиш. Мисля, че емблемата на руското сладкарско изкуство. Обаче имам един проблем. Нямам много време, пък и желание да се призная честно, да меся. Там трябва 8-9 блата да се пекат, да се месят с мед. Ще вляза в един руски магазин да проверя дали мога да намеря такива блатове, да си спеста поне има-няма час и половина от печене. Да видим какво ще намерим вътре. Имате ли блатове за торта Медовик? Имаме два вида. Значи това е за френска селска торта, медени блатове, класически. Това са същите, само с вкус на слива. А за крем какво ни трябва? Примерно за тази торта можете да ползвате два вида от кондензирано мляко. Това е класическо, течно бяло. Това е варена сгущенка, се казва на руски, кондензирано мляко, варено, карамелизирано. И това е по-гъсто кафяво. Можете да ползвате и двата, обаче тук трябва да сложите нещо по-течно, примерно като сметана. Сега мога да ви препоръчам тази сметана. Тя става за разбиване за тази торта и за готвене, защото тя не е сладка, обаче сладкарска. Заповядайте! Всички продукти вече са подредени. И сега с големия помощник, майстор Иван, ще направим какво? Торта за рождения ден на мама. И тя е супер лесна, когато имаш готови кори, сметана и един специфичен продукт. Ще покажем торта Медовик. Такава ял ли си? Не, днеска за първи път ще я опитам. Сега, Ваню, трябва да вземем сметана и да я сипем. Има много видове торта Медовик, но едно е задължително. Да има блатове, които са от медено тесто, откъдето идва и името. Сега ще покажем един по-интересен вариант на Медовик с млечен карамел. Както му казват, я прочети как му казват. Сега ще чуем. Сгушенка, вареная, варенка, с сахаром. И тук какво пише? Тук не мога да го прочета. Берьозка. Берьозка. Това е млечния карамел. Първо трябва да разбием добре сметаната и след това ще сложим карамела. Сега включваш внимателно. Ето това копче. На един ли? Да, на един. Сега трябва да отварим ето това бурканче. По-скоро консервна кутийка. И така може да се каже. Чак, сега ще го счупиш, сега го изтегляш, виж, слагаш ей тука. Ей така, виж, палеца тук, а показалец така и изтегляш. За да не го скъсаш, че после по-трудно се сипва и отваря. Чак, ето. Я дай да ти покажа нещо. Какво е то? Пекни. Ял ли си такова? Не, не е вкусно. Като шоколад си. Ето, къси гребни от капачката. Ама не, ще се пореш, чакай. Аз подавам едни глупави идеи. След като разбием сметаната, малко преди да стане на пухкав сняг, трябва да сложим млечния карамел. Към сметаната слагам млечния карамел и на ниски обороти разбивам за кратко. Време е сега да извадя корите за тортата. Ето ги. Спестява много време, когато човек има готови кори. Ето това са корите, които се приготвят не трудно, но не и лесно. Иска време, за да се изпекат.
да започнем редуването на тортата с нашия млечен карамел и сметана. Ваню, вземаме сега тази шпатулка, ще е за тебе. Сипвам маничко и нанасяш от кремчето. Значи ще започваш така под лек ъгъл, после завърташ, пак правиш така, завърташ. Мисля, че го схванах. Ето така. Сега слагам още малко от крема и продължаваме. Като внимаваш да не излезем, но и да излезе не е проблем, защото ние ще намажем после и краищата на тортата. Смело, хайде. Слагаме, притискаме лекичко и отново слагаме крем. Ето по този начин слагаме платка крем и тортата заедно с крема. Трябва да се прибере в хладилника преди да я намажем по повърхността и краищата. Защото крем е малко по-мек, той ще стегне от температурата в хладилника. Торта медовик с много вариации. Сами видяхте в магазина има и с вкус на сливи. Иначе като че ли най-популярният вариант е само с сметана и сахар. Много често руснаците използват сметана и кондензирано подсладено мляко. Но аз пък искам да сме малко по-различни. Предлагам един вариант, който не е толкова популярен с карамел, но за мен е най-вкусният. Затова го показвам. Слагай последната платка. Хайде, ще завъртам лекичко. Нали ти показах? Ей така. Да. Натискаш под наклон. Това е първата част. Медени кори, крем с карамел. Слагам в хладилника и чакаме поне 6 часа хубаво да поеме. Добре е и повече да престои. Всичко зависи от това колко добре са изпечени корите. Накрая, когато тортата е готова, трябва да я поръсим с орехови ябки. За целта ще ги сложа в чопъра и ще ги смеля. А сега нашия помощник, докато чакаше тортата да отлежи, заспа. Но вече чувам, че играе със своите камиончета и ще го викне, за да нарежем и опитаме нашата празнична торта за мама Холи. Ваньо, виж каква торта имаме. Ей, тук ще ти я сложа. Сега оценката дава ми 20 от 10. Ако беше 20 плюс, щеше да е превъзходно. Не очаквах такава висока оценка. 20 от 10 възможни, така ли казах? Добре. Какво следва да поздравим? Искаш да кажеш да се сбогуваме? Сбогуване е много тежко. По-скоро да си кажем довиждане с нашите зрители. Довиждане, скъпи приятели, показвахме ви една интересна, прекрасна рецепта за торта медовик, но с млечен карамел, млечно сладко, дули се далече, както казват моите събратя в Аржентина и така нататък. Желая ви успех в кухнята, до нови срещи! Довиждане!